Не всичко, което чуваш, идва отвън. Понякога една карта говори повече от 100 думи. Това не е таро. Това не е тренд. Това е Сибила. Тя не е създадена за всички, а само за онези, които усещат. И сега, за първи път, можеш да я срещнеш на живо в Саутхемптън, 10 май, 17:30, линк в биото. Сибила не те пита, тя просто говори. И ако я чуваш, тя вече е в теб.